Чирик. Сега съм пък помагал. Сега съм конч. Сега съм багал. Козади. Крава. Бена крава. Сега съм овца. Агни. Агни съм тя. Не. Сега съм пък... доктор. Доктор, гинеколог, невролог. Нямам нерви, нямам къща, нямам злато, нямам сърбло. Имам само пенсия. Аванс, майчество, 3000 детски. 1000 лева, пенсия 5000 лева. Аванс, 750, заплати 10 000 лева. Да, болнични взимаме 6 месеца отпуска. Плащаме командировки. От село отиваме от града. От града отиваме в столицата. Иска да поздравя държава Турция, държава Гърция, държава България, държава Италия. Ама България, тя беше Северна Румелия, Южна Румелия, съдете на България. Да, иска да поздравя селски майки. Имам много селски майки. Имам 30 милиона селски майки, бели черни. Имам селски даскалки. 20 милиона селски даскалки. Имам 20 милиона селски баби. Много чудовки да всички майки баби. Сашо Кошев го прави. Бебета, Сашо Кръсолов става кмет на Лозенец. А на града Евгений Желев кмет. Много чудовки. Сашо Кръсолов, аз да съм моята майка Димитрина пред тебе. Да съм на майка и пари. Моите заплати да съм мама. Моите заплати са по 5-6-650. Да, толкова дава фирма Стубел. Обстак. Не знае само писам Обстак. Димитър Обстак фирма Стубел Обстак. Аз съм с майка ми Димитрина и Дона Иванова. После така кмете. Сашо Кръсолов, да аз преди на мама. Мама прави боб, леста, супа. Пере моите дрехи, къпи дрехи. Сашо Кръсолов кмете. Пати за мене 2-3 перални. Пати 2-3 болера. И тръби малко, правим къстъл за на колиба. Двоетажна. Правим кооперации. С магазини, механизми, сладкарите, сула. Заплатите ще бъде с договор. Граждански договор, може и продължителски договор, може и чуждестранен договор. Правим магазини, правим малки магазини. Средни магазини, сладкарици правим. И правим апартаменти, офиси. Дайте ми на гости, отивам на гости. Да дойдете избавя всички паразан, торти пасти, била ракия вино. Аз да се торти пасти, ракия вино. Комшията да живее, комшиката. От комшията, какая комшика? Комшика, комшо, а да пара да комшиката казва, няма бира, комшике, първо е магазина да пара, дали си, магазина Богов.